Градът е пълен с слухове и клюки. Всеки си мисли, че ги знае. Разправят приказки и глупости, но застанат ли пред тях очи в очи, езиците им занемяват. Страх ги хваща, думите изчезват и само мълчаливо гледат. За тримата братя могат само от разстояние да си приказват, защото слязат ли на терен, бързо, бързо им показват. Сливен се знае, Булдог държи най-силните гълъби тук. Полетът им е високо в небето, няма равен на тях никой друг. Птиците му летят най-високо, марка и класа няма спрели. Както гълъбите му в небето, така и братята са все напред взели. Всеки ги гледа отдолу и завижда на този полет и блясък, а Булдог и гълъбите му властват над града без излишен шум и кресък. Хари държи стила, браснарницата му е номерит в града. Палатки и украси издига, прави всеки празник да блести с класа. Бизнес след бизнес гради, докато другите само лаят, че срещу него нищо не могат да кажат. Добре го знаят. Диджея пусне баса, целият регион трепери. Най-хубавите колони той държи, такъв звук никъде няма да се намери. Няма Ямбол, няма Сливен, той е най-добрият и прави тотален фурор. Музиката му кърти, а за душманите няма спасителен хор. Вика, че били най-богати, приказват из целия град. За тримата братя Сливен е малък и тесен квадрат. Хари, Булдог и Диянко диджея, душманите зад гърба да приказват, а пред тях да плачат. Кучетата си лаят, керванът си върви. Тримата братя държат града и никой няма да ги спре. Гълъбите на Булдог летят високо в небесата. Хари върти бизнеса, Диянко с най-силните колони вдига атмосферата. Очи в очи мълчат, а зад гърба правят празен театър. Хари, Булдог и Диянко диджея владеят Сливен и си знаят пътя.